Здравейте! Сега ще ви покажа украшение от ниво 1 на нашите уроци по Кабагай. Украшението се нарича глисандо и представлява плавен преход към тон. Най-често се използва за тоновете ла и си за Кабагай в ми. Техниката за изпълнение на глисандо към тон ла е следната. Първата стъпка е отваряне за тон сол. Втората стъпка е отваряме средния пръст и третата стъпка е затваряме с безименния пръст. Първа стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Демонстрирам как звучи. Първа стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Първа стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Ето как звучи, когато изпълним украшението или трите стъпки плавно и бързо. Тогава прехода към ла е гладък. Техниката за глисандо към тон си е подобна. Първа стъпка отваряме тон ла, втора стъпка отваряме палеца за тон си и трета стъпка е затваряме средния пръст и показалец. Първа стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Ето как звучи. Първа стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Първа, втора, трета. Ето и плавно и гладко. Често срещана комбинация, когато изпълнява последователно глисандо към тон ла, глисандо към тон си или два пъти последователно глисандо към тон си.